Стасе, радваш се на клетката, бе? Груба сила! Какво смешно видя? Груба сила! Не човешка груба сила! Гробарски автомобил, катафалка! Кажи нещо. Да ви кажа, купете си патроли! Един колан само си. Патроли с 35-ци, нищо друго. Това право му служи селение. Минава навсякъде. Виж кое нещо значи. Къде има провода? Шегала ми къде? Какво остава на другия? Малко за публиката. То с не сам продава ли са? Да, продава съм малко коминчето, гледай там, коминчето. Я да видим. Е така се замърсява околната среда.